Здравейте на всички! Много се радвам, че сме тук на това място, заедно да хвалим нашия жив Бог в името на Господ Исус Христос. Много се радвам, че сме отново тук в името на Господ Исус Христос. Аз се радвам, че тази вече ще бъдете благословени, ако отворим сърцето си за Бог. Нали? Аз да говоря. Очите на Бог. Моля! Бродят по цялата земя. Гледа наляво, гледа надясно. Бродят по цялата земя. Добре. Вижте, и Бог вижда, вижда сърце отворено, където има. И където вижда, че има отворено сърце, там влиза и се прави какво? Прави обиталище. Ако ние отворим сърцето си за нашия Господ, Бог, който даде живота си заради нас, Бог, който проля святата си кръв за нас, аз вярвам, че Бог ще промени сърца, Бог ще промени семейства, Бог ще промени мисли. Амин? Не аз живея, а Христос живее в мен. Амин? Добре, аз няма да проповядвам, но ще дам думата на пастор Липчо, за да може да открива с молитва. Пасторе, заповядай! Нека да се справим да се помолим. Алелуя! Алелуя за Божието действие тази вечер. И ние вярваме, че тази вечер Господ ще продължава действа между нас и в нас. Нека да призовем Неговото свято и да бъдеш мене. Господи, ние ти благодариме за това, че се намираме в Твоето присъствие. Благодариме ти, святи Господи Боже, за това, че Господи, сърцата ни и душите ни са в Твоето присъствие, в Твоята благодат, изпълнени с Твоя Духа, Господи. Тази вечер, стоейки в Твоето присъствие, ние ти благодариме, Господи Боже мой, че Господи Исусе, тази вечер е вечер на благословение, тази вечер е вечер на благодат, тази вечер е вечер, Господи, където ние ще получим от Тебе, Господи Исусе, от Твоя трон, от светло небе, където си Ти, Господи Исусе. Молиме Те тази вечер, изливай, Господи Боже, изливай, Господи, от Твоето присъствие, пълни всяко сърце, Господи Боже мой, с Твоето присъствие, изпълни всяко сърце, с Святия Ти Дух, тази вечер, Господи Боже, нека всеки един, Боже мой, да бъде преизпълнен, преизпълнен, преизпълнен с силата и помазанието на Святия Дух, за да се поклоним, Господи Боже, подобаващо, Господи, така както Ти искаш, пред Твоето лице, в Твоето свято присъствие и пред Твоят благодатен и свят и вечен трон, Господи Исусе. Благодарим Ти за това, което ще направиш. Благодарим Ти за това, което Ти ще извършиш тази вечер. Ние, Господи, сме тук заради Тебе. Ние сме тук с отворени сърца, Господи, за да приемаме от Тебе и да даваме, Господи, плод и плод на вестократа на Господи Исусе. Халелуя, слава да бъде на Тебе, Боже. Благодарим Ти, Цар наш и Господ наш, за всичко, което, Господи Боже, правиш в нашия живот. Цялата слава даваме на Тебе, Исусе. Благодарим Ти в името на Исус Христос. Амин. Халелуя! Алелуя! Алелуя, Белла! Амарода, Тя, Белла! Амарубар, Валода! Амарубилосливо, Белла! Алелуя! Алелуя, Белла! Yeah.
Слава, слава, слава.
Поверьте мне, всегда без нас, я на душа.
Боже, ние ти благодарим за тази вечер, Тото. Благодарим ти, Татко, Небесен, за живота. Благодарим ти за днескашния ден, Господи Боже, за любовта, за мъдростта. Ти за търпението, Господи Боже, свято дело. Аз те моля тази вечер, Господи Боже, в името на Исус Христос, за изпратения слуга Иван, Господи, пастор Иван, Господи Боже. Нека тази конференция да остави следа за себе си, Господи, Татко, дело. Моля те, Господи Боже, в името на Исус, нека това слово, Господи, да пани в добра почва, Господи Боже. И това слово да дава сократен плод, Господи Боже, моля ти дела в името на Исус. Моля ти да помажеш устните и мома на това солива, Господи Боже, под опознанието на святи до Господи Боже святи. Моля ти, Татко Небесе. Моля ти за пробив, Татко Небесе, в името на Господ Исус Христос. Моля ти това слово да бъде за благословение, Господи Дева. Моля ти, Татко Небесе, за промяна, Татко Небесе, в името на Господ Исус Христос, да обиде.
за изцеление, Господи, за благословение, Господи, дълга. Молим Те, Боже Святи. Благославен пастор Иван, Господи Боже, в името на Господа се също дела. Църквата Мотел? Амин! Добре, може да вземете местата си. В името на Господ Исус Христос, нека да приветстваме нашия Господ, алелуя! Това е тук, това място. Божието Слово казва, където са два метрима, аз вярвам, че Бог и тук на това място взема централното място. Нали така? Ние му даваме възможност да вземем централното място, защото Той е глава на своята си църква. Не, не, телефоните може да се изключвате. Вижте, телефонът не е по-важен от моят Бог. Нали така? Без звук можете. Телефонът взема внимание. Можете да ги изключвате за малко. Пастор Иван ще ни благослови с Божието Слово. Нека да го приветстваме! Алелуя! Наше църкво, слава Исус! Алелуя! Алелуя! Тук е Израил! Алелуя! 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 Нека Бог да го усвоим. Искате да се справим. Прощавайте! Прощавайте, но нека се справим. Колко от вас очаквате нещо, Господа, тази вечер? Амин! Чакване! Алелуя! Наистина! Наистина! Жето Господи, аз очаквам тази вечер. Господи, аз очаквам тази вечер. Господи, аз очаквам тази вечер. Сигурно да ви чуя Бог! Сигурно! Затворете си очите. Моля ви се. Фрагате някакси нека спокойно. Тихничко и нежно. Господи, благодаря Ти тази вечер, Исус. Ти ни спрати на това място, Боже, вярвам, че Той е напрасно, Боже. Господи, съгласен съм, Боже, с думите на пастора, тази молитва е много, Боже. Нека се остане следа, Боже, да на тази вечер, Исус. Исус, издигаме ръката си на Тебе, Боже мой. Позирайки на Твоето Слово, Боже мой, искрите, искрите и ще ви се даде. Ето тази вечер ние искаме, Господи. Халелуя. Искаме това, което ще бъде полезно за нас. Това, което ще ни бъде от плон, за това, което ще ни докара благословение, ще доведе благословение в живота ни, Боже мой. Халелуя. Господи, използвай, Боже мой, тази вечер Твоите слуги на това място. Използвай всеки един мъж, всяка една жена на това място. От най-малкия член на този молитвен дом, най-големия, Господи. Използвай Исус, халелуя! Готов съм тази вечер Исус да се покланя, Боже мой. Готов съм тази вечер да ти бъда покорен на гласа ти, Боже. Искам да ти бъда верен, полезен Исус. Моля ти, Господи, работи, Боже. Работи Исус. Работи тази вечер в сърцата ни, Исус. Защото ние сме готови, Господи. Готови сме, Боже мой, да ти служиме. Халелуя! Халелуя, халелуя. Църква, взяли цялата ми сърце. Халелуя! Изпреса да взема по думи, да не взема внимание. Халелуя, аз се казвам Иван. Може само да се намалите високите или силата микрофона. Да не се взема внимание. Халелуя! Така, аз се казвам Иван, пастор Иван съм. Служа в църквата в град София. Щастливо семен съм. Имам две малки деца, които ги благославя в името на Господа. Халелуя! Радвам се, че съм тук да послужа и да послужим заедно, аме! Халелуя! Защото аз вярвам, че моят Бог е жив. Ако вярвате, че вашият Бог е жив, кажете аме! Халелуя! Аз вярвам, че не ние сме избрали да служим на Бог, а Бог е избрал нас да му служиме. И ако си съгласен тази вечер, бъди готов да поемеш това, което Бог ти приготвил. И да кажеш, ето ме, Господи, готов съм.
Готов съм да ти слугувам и да ти покаям с дух и истина. Амен! Амен! Да си признавам честно, бях подготвен за едно слово, където иска да наблягам върху силата на църквата. Откакто дойдох от момента на това място, нещо се променило. Се проповяда едно друго слово, където не бях подготвен да го проповядам. То всъщност това е слово, където подготвено преди много години от мен и го бях проповядал още като бях дори в ранните си години, ранното си време на служение, в служение. Не, че сега съм много възрастен, нали? Халелуя! Искам да опитам хора. Искате ли да се промените? Да. Да. То да се промени за нещо по-добро. Амин. Защото не знам всъщност какво се случва, но именно това Божия Дух иска да се говори. Тази вече е за промяната. Амин. Да бъде. И докато чух думите на пастора, докато той се моли, той набляга за промяна. И аз след смисъл и казах, Господи, това може би потвърждение. Алелуя. И ако тази вече ние сме искате да се промените истински, аз разбирах една малка проповед от 10 основни стъпала, 10 основни точки, които всяко едно според моето наблюдение е нужно за промяната на един човек. Искам да отворя книгите от Деяния на апостолите, тези, които имат Библия, в 9 глава. Там ще прочета историята на един човек, който вярвам, че го познавате, че сте чули за него, че го знаете от Словото Божие. И ще ни служи за добър пример тази вечер. Халелуя, шара, баса. Дай на апостолите 9 глава. Така, аз ще съм само от име на Отца, на Сина и на Светия Дух. А само като дишаше още заплахи и убийства срещу учениците на Господа, отиде при първосвещеника и поиска от него писма до синагогите в Дамаск. Така че, ако намери някой от два учени мъже или жени да ги докара вързани в Йерусалим. И не отивай като наближаваше да маските заедно блесва около него светлина от небето. И като падна на земята чу глас, който му казваше: Саме, Саме, защо ме молиш? И той каза: Кой си ти, Господи? А той говори: Аз съм Исус, когато ти гониш. Труден да те вдаритеш срещу остен. И той търпеше поразен каза: Господи! Какво искаш да направя? А Господ му каза: Стани и иди от града и ще ти се каже какво трябва да направиш. А мъжете, които го придружаваха, стояха като вцепенени, понеже чуха гласа, а не видяха никого. И Саул стана от земята и като твоя не виждаше нищо. И като говореха за какво заведоха в Дамас, и три дни той не виждаше и нито яде, нито пи. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания и Господ му каза във видение: Анание! А той каза: Ето ме, Господи! И Господ му каза: Стани! Иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на юдеи на Юда за един от тази на име Савел, защото ето той се моли. И е видял във видение един човек на име Анания да влиза и да полага ръце на него, за да прогледа. Анания отговори: Господи! Чул съм от мотива за този човек, колко зло е сторил на твоите свети в Йерусалим. И тук той има власт от главните свещеници да върже всичките, които призовават твоето име. Но Господ му каза: Иди, защото той ме избра за да носи моето име пред езичниците, царе и зрелили синове. Защото аз ще му покажа колко много трябва да пострада. Той заради моето име. И Ананио отиде и влезе в къщата. И като положи ръце на него, каза: Брате Савое, Господ ми изпрати Исус, Исус, който ти се яви по пътя, докато идваше, за да прогледеш и да се спониш със Святия Дух. И веднага падах от очите му нещо като люспи. И той прогледна. И става и се кръсти. И като прие храна, доби сила и Саво преседа няколко дни с учениците в Дамаск. Халелуя, нека Бог да благослови. Амен. Нека Бог да благослови това. Тази проповед, да Бог да освети всеки един.
от присъстващи на това място и Бог да отвори всеки един от всеки капацитет да поеме, сила да поеме това, което Бог иска да говори. Така, защо прочитах цялото това нещо, цялото контекст, искам всеки един да бъде наясно това, което също се случи преди 2000 години, още в времето на ранната църква, след възнесението на Христос. Имам предвид, искам всеки един да бъде запознат с това, дори да не знае, вече знае. Вече чу историята и срещата между Христос и между Савел. Разбира се, говорих за промяната, най-добрият пример това е Исус Христос. Но някои хора наблягат върху това, като казват, да, ама той е Бог 100%, а ние сме само човек. Така е, разбира се, факт не спорим. Но пък, ние виждаме живота на Савел, тези, които познават историята, тези, които четат Библията, че той е бил един различен човек и последствие, след промяната му, той стана съвсем по-различен. И аз видим, че ако човек иска да се промени, ако Христос е всъщност труден пример на един човек, няма оправдание, защото само беше 100% човек и нямаше нищо божествено в него. И ако той се промени съвършеното и ние можем и църкво. Кажете амин. Амин. Църкво тук ли сте? Халелуя. Дай само ден Исус. Халелуя. Дай само ден Исус искам да ви видим. Опа. Искам да наблягам върху 10 основни неща, които са нужни за промяната на един човек. Озаговарната тема или проповед от мене е така наречената 10 силни стъпала до истинска промяна. Всеки, който иска истински да се промени, трябва да измине тези 10 силни стъпала. Тази вече ще ги разгледаме подробно. Алелуя! Алелуя! Истина ви казвам. Всеки иска да се промени, когато го пита някой. Но когато чуват нещата, които той трябва да се среща, накрая се колебае дали наистина го иска. Накрая се колебае дали той наистина го иска. На първо място човек, за да се промени, му е нужно среща с Бога. Алелуя. Първото истинско стъпало, църкво, чуйте внимателно. Савел имал среща с Бога. Това беше началото на неговата промяна. Това е едно от силните стъпала на истинската промяна и първото от най-важните неща. В 5 стих на 9 глава на Деяния на апостолите ние четеме това, което всъщност се случи. И той каза, кой си ти, Господи? Вижте сега, това е срещата с Бога. Колко от присъстващите се срещал с Господа и познава всъщност Господа? Ако ти искаш да се промениш, докато на първо място не си срещнал Бога лично и нямаш лично взаимоотношение с Него, няма как да се промениш. Няма просто как да промениш, ако на първо място ти не си срещнал Бога, защото истинската промяна, която идва върху тебе, те кара да се промениш, понеже идва божественото влияние върху тебе, че ти си срещнал Бога, познаваш Го и не ще накара да поискаш да промениш. Докато ти не се срещаш с Бога, няма как нещото, което идва отвътре те накара да поискаш да се промениш. Ясен съм, нали? Ако ти на първо място не се срещаш с Бога, няма как да бъдеш променен в този свят. Ще си бъдеш същият хулигани, същият лъжец, същият лихва, същият клюкар и всичко това, което си бил преди. И ако казваш, че ти си християнин и познаваш Бога, всъщност не си срещал Бога, ти си лъжец. Ти си един християнин, който не познава Христос. И аз не мога да кажа, че ти си променен. Поне за да бъдеш променен, трябва аз да кажа, че ти си променен. Трябва той да каже, че ти си променен. Трябва вие да кажете, че аз съм променен. Амин. Защото когато аз съм променен, не трябва да кажа, аз съм променен. Ами трябва вие да го видите и аз тогава да знам, че съм променен, понеже и вие твърдите, че съм променен. Амен! Алелуя! Слава да бъде на Господи Исус Христа! Второто нещо, което аз определих като моето наблюдение, разбира се, според това, което се случи между тази история, в тази история, между Павел, между Савел по-точно и Христа. Алелуя! Шарабаса, карабаса! Второто нещо, което разбира се, опа, тук много просто, понеже ние сме свикнати тук да имаме една рампа, ети. Това е камера.
Алелуя! Алелуя! При вас всичко е стръмно, човек трябва да има. Второто нещо, което аз виждам, това е смирението и смишението. Савел, впрочем, какво значи Савел? Какво значи Савел? Савел значи голям, значи велик, значи нещо много голямо. В началото на неговата промяна, при срещата му с Бога, той на първо място се смирява, когато взима да променя своето име. Защото Савел значи нещо много голямо, братко мой. И той става нещо много малко като Павел. Определено на думата, на името Савел, всяко едно име, всяко едно име, искам да знаете, е специфично и има си силно значение. Има много силно значение, има много имена, които са имена кръсени на хората според животът им и според това, което искат те да бъдат. Само е нещо много голямо, понеже той беше много голям човек, той беше много влиятелен, той беше наистина много силен. И нещо повече, той беше гонител на църквата. Може би не го знаехте. Великият апостол Павел беше най-големият хулител в Ранната църква, най-големата заплаха за Ранната църква, беше най-големият унищожител за Ранната църква. Великият Павел, който ни проповядваме и взимам време от него, той беше човекът, който позволяваше да бъдат християните умъртвени на кръста, на клада, да бъдат разпънати, да бъдат убити с камъни, да бъдат изгорени. Но той прави всичко това преди да познае Христос Исуса. Само беше един много влиятелен човек. Само беше един голям фарисей. Той беше един влиятелен човек, той беше един голям ученик. Учиш при най-добрият учител Гамаил в това време. Той беше един от най-силните ученици, държещи изключително много за Библията. И когато той всичко това правеше, имам предвид, когато гонеше църквата, той го правеше, мислейки, че така угажа на Бога и вършеше Божията воля. Днес аз питам тебе, братко и сестро, колко пъти правиш неща, които мислиш, че върши Божията воля, всъщност не е така. Защото според този човек, той убиваше църквата, убиваше хората, гореше ги, разпъваше ги, разчепваше ги дори и още много ужасни неща правеше, мислейки, че те богохулстват и те са противници на Бога. И чрез това нещо той върши Божията воля. И дори при пътуването си към Тарсис, пътят на Дамаск тогава Бог го среща. Именно заради това, защото той отиваше да гони църквата и да ги убие. В Дара Апостолите ние сме започнали 9 глава, първите стихове, където Библията казва така. Аз на Дара Апостолите казва така, че Савел отиде и си поиска разрешение, писмо от първосвещеникът. Позволение да убие всеки човек, който проповядва Христово име. И именно Бог там го среща. Приятелю, мислики, че стоиш на Господа, слава Исус, това е нещо хубаво. Но наистина, дали е така, както ти и аз мислиме? Дали сме бъркани както Сава? Замисли се малко. Да не би твоят живот да бъде напразен, да не бъде казан. Защото цялото това учение на Сава беше напразно, понеже държеше цял живот на пророчествата, на петокнижието, на Тората и на всичко това, което беше преди Христос за добре. И всъщност осъзнавам си, че всичко това, което той ги следваше, ставаше въпрос да самият Христос. И когато Бог проговори, тогава обърнете внимание. Какво беше обръщението на Савел? Кой си ти, Господи? Алелуя! Когато Бог идва в твой живот, няма как да не се познае, че той е Бог. Ей Бог, алелуя! Той се познава. Неговият глас е специфичен. Да, срещата с него е специална. Това не е нещо случайно, това е нещо много силно. И дори в страха си Савел, дори да не знае и да знае въпрос кой си ти, той всъщност в дъното, в сърцето си знаеше, че той е Господ и казва: кой си ти, Господи? Алелуя! Аз съм когото ти гониш. Ако днес има въпрос към църквата, към всеки един специално, би ли задал въпроса: кой си ти, Господи? Всъщност аз познавам ли те, Боже? Аз имам църква, окей, попавам се, хвали името ти, скачам, ритам, моля се, всичко окей. Но всъщност кой си ти, Господи? Задава ли се да го разпрателно? Познаваш ли Господа, за да искаш да се промениш? Как би искал да се промениш за някогото не познаваш по живи? Извинявайте, ако съм дръзък. Халелуя.
Искате ли още да се промените? Не. Това са първите две начални стъпала. Остават още 8 много тежки. Искате ли да се промените? Да. На първо място ви е нужна среща с Господа. Алелуя! Алелуя! На второ място ви е нужно смирение и снишение във ваша живота. Амин! Да се смирявате и да цените това, което вие правите. Да знаете, че смирението е един много важен фактор в твоя живот. Дайте славата на Господа. На трето място, когато ти искаш да се промениш, когато ти имаш среща с Господа, когато ти смиряваш, ти трябва да бъдеш покорен на гласът на Бога. Амен? Амен! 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 Църква, тук ли сте? Амен! Алелуя! Ти трябва да бъдеш покорен на гласа на Бога. Амен! Амен! Кажете след мене, аз! Аз! Искам! Искам! Да съм покорен! Да съм покорен! На Божия глас! О, да, халелуя! Чести си чуйте какво казва и той трепереш и поразен казва, Господи, какво искаш да направя? При срещата с Господа, при смирението, идвича се на покорството. Когато вече Павел, или така начин на той ще Савел, е разбрал, че всъщност той е направил проблем, той е направил един голям гав, черител срещу Остен, халелуя! Той задава въпрос на Господа. Господи, какво искаш да направя? Ако днеска Бог има специално служение към тебе, би ли бил готов да последваш това, което Бог е приготвил за тебе? Халелуя! Това, което Бог ти казва, ти да бъдеш верен и готов да го направиш. Халелуя! Халелуя! Не просто да кажеш, Господи, сега ли, Боже мой, судено ми е, Господи, топло ми е, Господи, кола нямам, пълео нямам, кънки нямам. Готов ли си просто, когато идва Божият глас в живота ти, да бъдеш покорен, да кажеш, ето ми, Господи. Да, Исус, какво искаш да направя? Халелуя! Защото истинският променен човек, че това ще направи, ще се старае до година Бога. Да, Боже. Ще се старае да бъде 100% ефективен за Господа Исуса Христа. Халелуя! Църкво, всеки един от вас е специален инструмент в ръката на Бога. Аз вярвам, че всеки един от вас имате пригори, които знаете кога и как да ги използвате. Не може някаква госба да седе с нож и не може служица да си изреже хляба. За изрязването е необходима нож, а за госбата е необходима лъжица. Ако ти си лъжица, ти трябва да бъдеш там, където си нужен за Господа. Амин. Не там, където не си нужен, а там, където ще си му ефективен. Там, където Бог ще призове и ти ще кажеш, ето ми, Господи. Да, Боже. Какво да направя? Амин. Какво да направя? Ето ми, Господи. Амен. Тука сме. Амин. Тука сме. Всяко едно коляно, Библията казва, че ще се поклони пред Господа. Вярвате ли го това? Вярвате ли го това нещо? Аз съм убеден, че то ще стане. Всяко едно коляно ще дойде, когато се поклони пред Господи, ще каже, Господи, ти си Бог, халелуя. Хвала да бъде Исус Христос. Ето ги четвъртото тежко стъпало. Човек не страда за Божието име. Църква, отречи се, защото тук почват сериозните неща. Ако искаш да бъдеш променен, трябва да страдаш за Господа, за Неговото име, трябва да страдаш. Неизбежно да не страдаш, ако искаш да служиш на Бога. Ще дойдат много добри времена в своя живот, ще дойдат времена, които ще бъдеш наистина много радостен, много ефективен, много пълноценен. Но ще дойде време, когато ти ще страдаш и то ще страдаш за Божието име. И знаеш ли какво? Ти трябва да се чувстваш привилегиозен, че страдаш за Божието име. Ти ще имаш привилегията да страдаш за Божието име. За страдание, като чуват някои хора, не са много съгласни. Те не искат да страдат. Те не искат да страдат. Само е път за страдание, те са веднага пас. Ако може това нещо да ги премине.
Апостол Павел е страдал, дякон Стефан е страдал, апостол Петър е страдал. Всеки един служител, който ние виждаме и припляваме за тях и взимаме големи примери като герои на Библията, всеки един пророк, всеки един ученик на Господа е страдал за Бога. И аз вярвам, хора, аз вярвам и се убеден в това, което казвам, че вярвам, че тяхното страдание не е било напразно. Знаете ли защо? Защото тяхното страдание беше нужно да се допринесе това слово и да достигне до нас сега в 21 век. Амен. Тези хора, ако не бяха страдали пред 2000 години, нямаше да го използваме днес, имам предвид, нямаше въобще да бъдем на това място. Ако днес аз и ти не страдаме за Господа, след 20 години ще забравим името на Господа, не бъде казано. Но ще дойде време, когато ти ще бъдеш гонен. Ти ще бъдеш ридан, ти ще бъдеш хулен, ти ще бъдеш буквално изритан дори заради Божието име. И това е част от процеса на промяната на човека. Пето нещо! Изпитание! Вау! Кой иска да бъде изпитан, хора? Какво разбирате по думата изпитание? Не искам да ви плаша, но искам да... Но искам всъщност да ви накарам да прозрете малко по-пълна част от това, което аз съм наясно с това какво значи изпитание. Какво всъщност значи изпитание? Човеки думат изпитание, какво мислиме? Че нямаме хляб, Господи, това е изпитание. Че нямаме сол, Господи, това е изпитание. Два дена гладен, Господи, това е изпитание. Отива на работа без кафе, Господи, това е изпитание. Това ли мисля, че изпитание, хора, наистина? А? Това са смешни работи, бе, прощавайте. Това са смешни работи. Хора са попътували километри. Попътуваха километри, нямаха коли, нямаха колесници. Нямаше тези самолети, нямаше тези ресурси, които ние ги имаме. И те бяха наистина много в трудно положение за разслугуват на Господа. Но това всичко, което те преживяха, всъщност не беше тяхното изпитание. Изпитание е нещо много повече от това, което ние си мислим. Изпитание е да изгубиш най-близкото си, което го имаш, най-ценното си. Границата на изпитанието до възможното в нашия живот е много тънка. Много, много, много е тънка. Авраам беше човек на вяра, който неговата характерна специфична черта го определяше като човек на вярата. И Бог трябваше изпитал неговата вяра. А между другото, каква беше неговата вяра? Каква беше вярата на Авраам? Какво трябваше изпитал в живота му? Горе-долу в периода 100 години Авраам е чакал неговият обещан син на име Исак. И понеже Бог е решил да го изпитва, Авраам трябваше да бъде готов да дава всичко това, което имаше. Имам предвид Исак. Това му беше всичко. Това беше всичко. Това, което имаше, това беше Исак. Аврааме, искам да жертва своя син заради мене. Добре, Господи, ще го направя. Може би знам Бог, отделно на сърцето му. Авраам беше готов. Но всъщност какво се случва? Това не беше всичко. Това не беше край. Не. Това беше началото на страданието на Авраам. Неговият път до връх Мория беше определен за 3 дена. Бяха необходими 3 дена, за да може Авраам да извърви този път до връх Мория, да може да убие сина си и да го пожертва за името на Бога. Авраам не е сподели това за съпругата си Сара. Авраам знаеше какво трябва да направи, това нещо му беше изискано от Бога. Авраам беше готов да го направи, но имаше винаги едно на ум. Винаги имаше едно на ум, че Бог ще промисли. Е, овире, Бог ще промисли. Винаги го беше това в съзнанието му. Вървейки в първия ден, аз представям си това нещо. Авраам сигурно до края на деня не представя молитва, не представя пост. Господи, айде чакам да ми отговориш, да ми кажеш, айде добре, видях твоята вяра. Чакам да ми кажеш, стига, спирай, до тук сме.
Но вие, Авраам не чу гласа на Бога в този първия ден. Дойде втория ден. Авраам за търпение чака да чуе гласа на Бога и му каже: Авраам, спи! Видях твоята вяра. Няма го Бога. Бога няма. Третия ден, поредният, ужасен ден на Авраам, живееш в ад. Отивайки с мисълта, че трябва да погуби собственото си дете, чака го почти 100 години. Татко! Отивай към жертвеника! Дървата аз ги нося! Но къде е жертвата? Мале, какви си ме думи, представят ли си? Представят ли си каква гледка? Само какъв момент за Авраам? Авраам да знае, че всъщност ти си жертвата, моето дете, мале. Да знае, че неговият син, който трябва да се погуби, всъщност носи смъртта в ръцете си, носейки тези дърва. Продължавайки Авраам да се доверява на Бога, каза така: Сине, Еова, Ире. Извинявайте ли, последния трети ден, Авраам сигурно, представям си го, разрушен вече, няма сили, не може да издържи на това, което се случва, не може да издържи на това напрежение. Вече с последни сили сигурно се надява и се моли и чака последният момент Бог да проговори. И в този момент той е готов да принесе сина си от жертва. Дори има една импровизация, където представяте си 12 годишно дете да знае, че го убивате. Естествено, че той има инстинкт да се дърпа, да се маха, да бяга, да се спаси, самият инстинкт ще им проговори. Представяте си в този момент сина да бъде покорен, почне си да каже: Татко, моля ти се да вържи по-силно ръцете ми, да не би да те възпирам, докато вдигаш ножа. Мале, голяма работа е това нещо. Това нещо е голяма работа. И при вдигането на ножа, нещо ви казвам, което се случило. Авраам вече е жертвал сина си. При самото вдигане на ножа, той вече го е пожертвал в сърцето си. Той вече го е дал в ума си, в знанието си, в съзнанието си, в живота си. Той вече го дал. И Бог видя до крайна степен изпитанието на Авраам, всъщност как беше продоран. Каза: Авраам, спри! Спри! Халелуя! Хора, Бог изпитва до крайна степен. Халелуя! Някой път границата е толкова стънка до възможното и невъзможно на това, което човек може да направи за Бога. Тъй че аз още ви питам, готови ли сте да се промените? Да. Нека се припомним тези стъпала до сега. Това беше петото. Първото среща с Господа, второ смирение и смишение, трето покорство на Божия глас, четвърто страдание и пето изпитание. Готови ли сте до сега тези неща, които сте чули, да ги прилагате в действие в живота ви, за да искате да се промените наистина? Готови ли сте да се покорите на Божия глас, на пастора? Готови ли сте да бъдете смирени? Винаги когато ви удря да кажете: Господи, прощавай. Когато ви псува да кажете: Господи, прощавай. Готови ли сте? Трудно е. Трудно е, нали? Когато нямате, Господи, да кажеш благодаря за това, което имам. Като един факт ви казвам, реална случка. Семейството няма продадат, християнско семейство. Жената гладна, двете деца гладни, мъжът гладен. Жена слага трапезата, мъжът казва. Жената слага. Тя всъщност трапезата празничен. Път сяде. Мъжът ми е поудял, може би, сигурно си каза жената. Когато сяде бе жено, къде ми се печено пили? Ти моето дете, когато сяде, моето момиченце? Къде ми се пържени картофи? Ами ти моето момче, къде ми се много лузеница, домати, сирене? Слава на Господа, кой ми се пие кола? Алелуя, затворете очите. Господи, благодарим ти за пивето, благодарим ти за картофите, за сиренето, за домата, за колата. Слушайте. Бог да благослови трапезата, благодаря всичко това, което ти си направил, Боже мой. Амен. След молитвата някой взима вратата, отварят и той една турба. Взима турбата, изкарат пилето, картофите, колата и всичко това, което ти си. Това не е ми, това не е някаква история или нещо като полка. Това е реален случай, което е факт в един от живота на един от моите приятели, който сега е пастор на 150 плюши, може би. Бог работи, хора. Разбирате ли, че Бог работи? Това, когато най-много му очаквате, Бог е там. И Бог каза така: ще дам път, ще правя път там, където няма път. Амен! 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 Амен!
Шесто място. Пост. Вау, алелуя. Пост. Аз също това, което ние говорихме, ще вземем пример от историята на Саво, със срещата с Христос и с Неговата промяна. В 9 стих на тази 9 глава на Даниил апостолите, Библията казва, че когато Саво всичко това е преживял, сега, какво се случило? Не е ял 3 дена и не е пил нищо. Той беше в пост. Приятели, жалко е! Жалко е, казвам! Човек, който иска да бъде истински служител, да бъде силен, дисерян в името на Господа, да изгонва демони, а всъщност да не може да издържи ден на ден да ме пие. Което е най-малкото, разбира се. Защото истинският пост не се крие върху това човек да раде да не пие. Чуете внимателно. Истинският пост не е човек да раде да не пие. Това е част от поста. Това не е пост. Ние когато човек пост е, Господи, сега трудно ми е, защото той веднага идва мисълта, че трябва да даде, не трябва да пие. Окей, приятели, ако искаш да постиш, това е само едната част, която трябва да правиш. Истинският пост всъщност е за смирение на душата и наказване на тялото. Ободряване на духа, който Бог ти е дал в живота. Истинският пост всъщност споменава най-много и най-деликатно и най-правилно в Исаия 58 глава, определя всъщност какво е постът. Постът не човек да взима пост, понеже брат ми болен, Господи, ето тази вечер ще правя пост, за да може да го изсериш. Не, брате, това е точка пазър, просто ще умреш от глад. Един ден ще правиш гладна стачка. Истинският пост не е за Бог ти цели някой. А истинският пост да може ти да се смириш пред Бога. Амен. Да смириш душата си. Амен. Да наказваш тялото си именно когато не надеш, когато не пиеш. И да даваш възможност на духа да наделее в живота, в твоята личност. И да бъдеш наистина силен. Така когато се молиш, тогава Бог ги цели, брати, сестрати, приятелите, родителите ли, всеки, който искаш, когато си вече силен в духът на Господа. Амен. Когато идва промяна в твоя живот, процес на промяна всъщност има и така наречения пост. Готов ли си да се смириш, приятелю? Алелуя! Да смириш до такава степен, че да бъдеш готов. Твоето, което заслужаваш днес, да го дадеш, да го даваш на бедния. Алелуя! Това значи да имаш пост. Ако сутринта отиваш, пиеш кафе, ядеш банички, пиеш боза, когато ти постиш сутринта, трябва да става да се молиш, да не гледаш телевизия, да не спиш, да не ти минава времето в спане, поне си в пост, ами да ставаш да си купиш баничка, боза и кафе и да го даваш на сиромаха. Това значи истинския пост. И в това време, което ти имаш в пост, да четеш, да общуваш с Господа, да се молиш и да бъдеш силен, да бъдеш мирен. И да бъдеш болен в духа, който Бог ти е дал. Алелуя! Ето това е пост! Ето това е, когато ти искаш да постиш. Да смиряваш душата си, наказваш тялото си и даваш пълен план на духа си. И не, Господи, днеска аз съм си почивка, аз ще постя, а в същото време цял ден ще си спя. Пускам два филма, постът е супер, братя! Няма да го усетим въобще. Няма да го усетим. Така човек може да пости 3 дена подред. Да даде само вечерта и 2 дена подред да спи. Не когато отваря хладилника, жена няма нищо. Слава на Господа, Господи, днес като стана пост. Алелуя. Истинската промяна идва на човека, когато наистина се знае и прозрее, че наистина истински иска да се промени за Господа. Амен! Амен! Да внасяте сила за Господа, не от страст, не от неубеждение. Ами прави го за Господа. Халелуя! Следно място, кръщение с вода и си силата на Святия Дух. 17-18 стих ни разкрива, че Павел, или предвид тогава вече Саво, взе и се кръсти. Истинският човек, когато истинският промени, когато среща на Господа, когато смирява, когато се наистина в процеса на промяна, тогава той преминава през този етап в живота си на кръщение. Той се новоражда. Хора, сега искам да наблягам малко върху това нещо. Библията казва относно кръщението, всъщност какво е.
Библията казва, самият Христос казва, между срещата между Него и фарисеят Никодим, в 3 глава, ако не се лъжа, на Иоанн Евангелието, Иоанн казва така: всеки, който не се новороди от дух и от вода, обърнете внимание, от дух и от вода не може да влезе в Божието царство. Всеки забравя се жене, не разбира това, защото всеки, който мисли, че вече спасен, взима водно крещение и забравя всичко. Но ражда се във вода, но не и в духа. Човек, който трябва да бъде променен и си иска да се промени, трябва да се новороди и във вода, и в духа. Амен. Какво значи всъщност новораждането? Аз взех специален урок в близкото училище, когато наблягаха специално върху кръщенията, върху нещата, които са наистина от основно значение и са много важни. Детайли, които са наистина много силни от голямо значение. Водата символизира нещо много силно. Тя символизира гроб и тя символизира също така и отрова. Когато човек се потапя, символът на водата в случая на гроба е значи, че човек погрева всичко старо, което той имаше като начин на живеене. Качества, характер, всичко старо умира. И когато той си справя водата, тогава водата играе ролята на отрова, защото тогава се новоражда. Излиза нов човек, кажете ме! И когато един новороден човек излиза, наистина новороден, би ли живял със старото си естество, което всъщност беше погребано? Не. Не, разбира се. Но за огромно съжаление, не може да кажем, че това не се случва в 21 век. В София се случва, вярвам, че в Шуменския район се случва. Да, да. Хората се новораждат, а в същото време продължават да мамят, да крадат, да лъжат, да правят разни неща. И те са родени само във водата, те само са си плували във водата, но не са новородени в духа. А Христос казва много ясно, Никодим: който не се новороди от дух и от вода, няма да влезе в небесното царство. Да не ви обърка. Добре. Алелуя! Алелуя! Колко от вас имате водно крещение? Ами, мисля, и новораждане във вода, алелуя. Добре, окей, това е много добре. Сега, колко от вас имат новораждане във духа? Мале! Всичките. Пастора, направо с пръчка трябва да имаме тук. Всички сте повярвали в Христос. Хора! Святи Дух е наистина много специфична личност. Чуйте внимателно. Святи Дух е специфична личност. За голямо съжаление има старо учение, където не се разбира всъщност какво е Святи Дух. Святи Дух го определят на дарба, определят го на белег, определят го на език, но ще трябва белег, определят го на сила дори. Святи Дух е специална личност, която му се дава специално внимание и значение. Светата Троица не случайно му се дава респект. Защото Христос каза така: всяка вход против мен се прости, но против Святи Дух. Не го разбирам как става това нещо. Но знам, че Святи Дух е нещото, което усъвършенства всичко това, което е неусъвършено. Нещо специално, което ни е нужно всеки един от нас. Да бъдем наистина съвършени невероятни. Амен. Когато човек се покаява истински, какво става? Какво се случва? Автоматически човек се новоражда в духа. Духът идва специално заради този човек в този момент в него, понеже той се покаял и отдал сърцето си на Господа Христа Исуса. И когато той приема Христос за рече Спасител и повярва в сърцето си, повярва в устата си, тогава неговото тяло става храм и обиталище специално на Святия Дух. Амин. Чувате ли ме? Специално на Святия Дух. Вие сте специални храмове на Святия Дух. Че не говорите на езици, не значи нямате Святия Дух. Това е грешка. Ако ви питам, имате ли Святия Дух, кажете: не, брат, понеже не говори на ръка баба сакара на тара баба, сега няма Святия Дух. Глупости. Библията казва: никой, който няма Святия Дух, не може да каже Ава, Отче. Никой не може да каже със Святия Дух, че Господ е жив. Имаше един спор между мюсюлмани и между християни. Те бяха приятели мои, може това е подходящия момент, подходящо място да го кажа. Той беше този мюсюлмани, винаги упрекваше християни, винаги търсеше нещо, на което да се нахване. Те бяха един вид като колеги на едно пазарче, работеха един до друг. И дори имаше моменти, когато
Мюсюлманинът специално четеше Библията да намери някаква причина или в която да се захване и да напада християнинът. И тогава той е намерил точно това, което казва: никой, който няма Святи Дух, не може да каже, не може да каже Исус е Господ или Ава Оче. И това каже, вижте, вашето писание лъже на християнина. Християнинът му се посмя и ги слуша внимателно и каже защо. Ами, ваше Библия казва, че всеки, който е християнин, може да каже, но всеки, който няма Духът на Бога, не може да каже. Ето аз мога да кажа Ава Оче. Това и каза мюсюлманинът. И това християнин го погледна и демонстрира нещо. Взел си едно столче и по средата на пазара. Качил си и си му каза: Исус е Господ! Каза мюсюлманинът: приятелю, ще признам това, което ти казваш, ако се качиш на той стой и правиш това, което аз кажа, то аз имам Духът на Бога в мен. Алелуя! И тогава той си сплаши не го направи. Алелуя, така е. Това сега му каза: видя ли къде е разликата? Така е. Видя ли къде е разликата? И че аз питам вас, Духът на Бога във вас ли? Да. Готови ли сте там, където не сте прияти, не се вписвате, да казвате: Исус е Господ, алелуя! Исус е Господ, алелуя! Силно е, хора! Внимание на Духа! Исус е Господ! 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 Ви дайте слава на Господа Исуса Христа! Шарабасай! Това е промяна, която всъщност идва. Деветото силно стъпло, което човек трябва да премине, това е вече другото говорене. Моля ви се, хора! Тук сме. Говоренето на един човек, когато той истински се промени, вече неговото говорене се различава, вече става друго. Чувате ли внимателно? Когато един човек истински се промени, когато преминава през тези 8 силни стъпала, тогава деветото стъпало е всъщност той вече да не говори кавкато и когато ти... Ами вече да има друго разбиране, друго говорене. Амен! Амен! Вече да има друг начин, друг менталитет, друг начин на разбиране, проповядване, халилюя! Само беше един различен човек, впоследствие на неговата промяна стана коренно различен. Той не почне да ги бие и да ги хули и да ги ругае, ами той ги благославяше и проповядваше Божието слово. Амен! Амен! Той проповядваше, като казваше: Исус е Господ, халилюя! Исус е Господ, халилюя! Когато ти искаш да се промениш, когато ти обичаш да кълнеш, да показваш, кажеш она, кой е направил, оня, кой е направил. Ако искаш да се промениш иски, това нещо трябва да го... Да го махаш. И да има друго говорене вече. Други изрични думи. Халилюя! Ако казваш кавкато мутхе, вече да казваш: Бог да те благослови. Мир вам в дома ти! Да казваш: Господ да бъде с тебе, Господ да бъде с дома ти, мале, и това са прекрасни неща. И на десето последно място, чуйте внимателно, вече заключение на промяната. Не ти да кажа, че си променен, ами други да говорят за тебе. Амен! Вярно е, халалуя. Апостолите казваха: това не беше ли само отец, с който гонише църквата? Това не беше ли тебе, хора? Ами сега дръзно проповядва за Божието име. Вау! Не да казват: абе, той Яшо не беше ли крадец, бе? Абе, той Сулейман не беше ли къде крадеше ток, бе? Абе, той Пеливан не беше ли къде даваше парите с липо? Не, той сега проповядва. Той сега благовества. Той сега се моли. Той сега се променил. Не ти да кажеш си променен, ами да имаш вече друга репутация за себе си. Други да говорят за тебе. Да казват: наистина, брат Митко, брат Любчо, прощавай, брат Ради, брат Емил, те се промениха. Амин! Амин! Какво стана с тези хора? И не мога да го познава само Исус. Амин! Те станаха голяма работа. Ей. Най-големият хулител, най-големият бандит, най-големият алкохолик, мали не мога да го познава, вижме сега с костюм се разслужи. Алелуя! Даже вратовръзки има. И то синя. Нека се справя. Те са силни си пълно до истинска промяна в хора. Осмо да знаете ли? Майчици! Доворажен!
новоражане во вода, халелуја, и во дух, нека Господ го слуша. Амен. Шалава, сакалава, барабаба, сакалава, барабаба, сакалава. Може ли малку сила на музиката на фона, назад да се пуска, халелуја? Нека да ќе се затвори очите, моля ви се, нека се молим вас вече. Халелуја. Шалава, сакалава, барабаба, сакалава, барабаба, сакалава. Халелуја. Шалава, сакалава, барабаба, сакалава. Дайте ще малко сила, ако ще малко сила. Това, което вие се нуждаете. Някои може би искат целени.
място. Жива да работа на всеки, нека се моли. Нека силно се моли на всеки. Силно. Да няма ли ник дух в себе си? Време не хай. Да няма мъзел. Време не хай. Да няма да отрисане дух. Рез за кръме не хай. Всеки, който има, този пелен на всеки, нека се моли на всеки. Силно. Нека духът на Бога да бъде възвижен на това място. Алелуя. Да възвиш това място. Никъде не мислите да празна това място. Силно, силно, силно. Oh.
прав Твой на Твоето Аме Боже. Да бъде Твой, Боже мой! Това, което е пред Господи, да бъде Твоето живота сега. Сега, в мощно Ти да наши стаица и спочатва, да разкане Господи, върху Тебе, приятел. Върху Тебе, братко, приеми Слово на Господи сега. Приеми Слово на Господи сега. Приеми Слово на Замежение сега. Слово на Замежение сега. В мощното име на Господа, Господ Господи да бъде възстановен.
името на Исус Христос, Бог. В името на Исус Христос, Алилуя. Може би да не бъдам.
Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Emile, Ivan, тази вечер Господ ви дава възможност да виждате. И Господ тази вечер говори на вас. Онова, което видяхте тази вечер, е много малко нещо. Но казва Господ, пастор Любчо, били ли шо тук? Ради, може ли да заместиш пастор Любчо? Окей. Но казва онова, което ще видите. Направете ръцете така. Вие ще го видите с тези ръце, когато полагате и ще бъдете помазани. Ще бъдете изпълнени. И славата на Бог ще бъде изявена. Халелуя! Халелуя! Казва Господ, това е ново начало. Изпълнени с сила. И Бог те освобождава. Халелуя! Бог прави нови неща в живота ви. Бивете ли Исус? Изпълнен. Изпълнете Господ. Халелуя. Халелуя. Казва Господ. Ще ви изпълва. Пасторе, понеже ти си човека, който представляваш пред Бога сега, аз не моля, положи ръце на тях и ги благославя, пастор. Халелуя. За да може да ни благославя с Божието Слово.
Благословено слово за промяната. Аз искам да дам една причеса за промяната. Имаш освобождение тази вечер. Бог се движи мощно тук на това място. Бог ни благослови тази вечер. Даде ни освобождение. От тук нататък зависи от нас каква промяна ще имаме. От тук нататък излизаме от тази врата. Зависи от нас промяната каква ще е. Един човек минаваше и виждаше мъж и жена възрастни. На милката се ролеят и четат вестник. Едно кучице в тях лежи и мърка. Като че ли поде нещо, като че ли го удрят нещо. И човекът забелязва обаче нещо ти казва. Втори път минава, прави същото. И трети път, като минаваше този човек, е решил да попита защо това кученце мърка, а мъжът и жената не му обръщаха никакво внимание. И той каза, ако служил, не чуваш ли, не виждаш, че това куче много мри? Защо? И жената отговорила, а защото има пирон отдолу на кучето. И той е легнал върху него и го боли. Добре, защо не го премествате? И тя каза, ако реши той, ще се премести. Вижте, ако реши той, ще се промени. Ако реши той, ако действа, ако стане и се премести, той ще има какво? Промяна! Вижте, той ще има промяна. Но мързи го. Ленив, не иска да мърда, иска да се стои в стария си квас, не иска да промени живота си, не иска да има благословението от Бога. Ние не сме какви сме. Когато лягаме някъде и ни боли, дори и мързи да се преместим, за да имаме по-добър живот. Веднъж ученик попитал мъдри си учител. Мъдри се учител, дълго ли ще чакаме промяната към по-добро? Вижте, дълго ли ще чакаме и тая промяна според вас? Вижте, ако чакате, ще е дълго. Ако чакате, ще е дълго. Но ако сега решите и действате, сега ще е промяната. Няма време за чакане. Промяната, ако чуеш гласът на Господ, не закоравявай сърцето си. А промяната нека да бъде сега. И тая промяна да бъде истинска към моя Бог, към нашия Бог. Затова, че бъдете благословени. Бог да ви благослови, не на празно се изпрати, пак ще го каже тези Божи мъже тук на това място. За да можем да вземем решение в живота си, за да се променим истински. Но знаете ли, промената зависи от нас. Ако действаме, ние ще се променим. Апостол Павел, той не е седял. А какво е направил? Той е действал и се промени. Амен! Бъдете благословени. Бог да ви благослови. Живи на Господ Исус Христос. Имам една нужда, ще се помолим за нея. За брат Шопи. Боли го лявата страна, нали? Къде е? Жена му, къде е? Лявата му страна, така ли? Добре. Нека да станем да си помолим. После с една песен, брата Ради, не Янко, Ради, ще ти запомня, с една песен може да завършим. Боже, издига ми глас към тебе, татко. Ние ти наричаме татко, Господи, защото ние сме твои синове и дъщери. Ние те молим тая вечер, Господи, татко, за твоята благодат, за твоята сила, Господи, тая вечер. Благодарим ти, татко, ръбеса, защото ти ни изпълни с твоя свят дух, Господи. Ти ни изпълни с твоята сила, Господи Боже. Благодарим ти, татко, ръбеса, за твоето слово. Благодарим ти, Господи, за твоите слуги, за твоите синове, които са тук на това място, Боже. За да ни благославят,
че Твоето Слово, Господи, дела. Аз те моля за брат Мишопи сега, Господи Боже. Боже, ти си казал в Словото си и това му съгласие ти ще ни го дадеш. И искам и, Господи Боже, сега да се намесваш, Господи Боже. Молим те, Татко Небесе, за лявата му река, Господи Боже. Аз те моля, Татко Небесе, в името на Исус, тая епоха, аз се смолим, Господи. Защото ти отиди на Голгота, за да вземеш всичко върху себе си, дявола. Молим те, Татко Небесе, и тая епоха е смолим, в името на Исус Христос. Молим те, Господи. Той да бъде изцарен, Господи, Татко Небесе. Молим те, дявола. Пусти ангелите си, Татко Небесе, над него, Господи. Да го пазят и да го закрилят, Татко Небесе. Молим те, Боже, Свети дявола. Благодарим ти, Татко Небесе, за този ден. Благодарим ти, Господи, за живота, че ни избрал света, за да бъдем тук на Твое място, да ти се покланяме с дух и истина, дявола. Ту се намородил, дявола. Милостиво, жалостиво и търпеливо. Благослови народа ти, Господи Боже, със знание, със мудрост. Молим ти, Татко Небесе. В името на Исус Христос, смеем против всичко това. Нека Църква да му верил. Амин! Добре, имаме още една нужда. За какво? О, Божи Татко, всякой пунджарва и прави гаши, гадеши си. Нали? Нека все ни да издигне така към Бога. Ако искаме да имаме победа. Боже, ние издигаме, имаме нужда от Тебе, Господи, тая вече тема. Ти познаваш нашия брат, видиш, Господи, Татко, и наша сестра. Молим Те, Татко Небесе. Аз се моля за брат, Господи Боже, Святия. Застъпваме се, Господи Боже. Застъпваме се за нашия брат, Господи, дело. Боже, Ти направи чудо с него, дело. Боже, Ти промени животът му, Господи Боже, Святия. Ти го върна от тага, Господи, Татко Небесе. Боже, Ти му даде живот, Господи Боже, Святи. Я вярвам, че Ти му даде този живот за благословение, Господи. Моля Ти, Татко Небесе, в името на Исус, ние се застъпваме за Него, Господи. За Неговото изцерение, дела. Моля Те, Господи. Намесвай се в живота му, Господи, дела. Моля Те за Неговото изцерение, възстановявай го, Господи Боже. И върни паметта му, Татко Небесе, молим Те, Господи Боже. Ти пострадай заради Него, Господи. Ти пролетай цвята кръв заради Него. И аз те моля, Татко Небесе, в името на Исус, да се превере жив и здрав, Господи. Проверен, Боже! Възстановен, Господи Боже! В името на Исус Христос те моля, дявола. И ти царе, Татко Небесе. Няма друг подобие, Господи, като Тебе, дявола. Предавам го в Твоите ръце, ти да го падиш и да го закрилиш, Татко Небесе. В името на Исус. Амин.
музиката няма да се получи. Да бъдеш превъзвишен, за да сияеш отясно на слава. Святи Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен, за да сияеш отясно на слава. Святи Господ Бог. Всички заедно, отвори очите ми. Очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Всички, отвори очите ми. Така сме.